Мариела Славенова, която искам да поканя на сцената, дойде твоето време вече, наистина. Първо да аплодираме, че тя се притеснява почти по-висока от мене. И тя всъщност, тъй като нейният опит е много практически, аз много държах да я поканим, защото тя е във Варна и много говори за AI и изпълнява и работи по тази тема. И този път ще бъде кратък практически workshop, в който тя се постара да ви покаже наистина от практиката, а ние в Digital Forum много настояваме хората да не говорят празни приказки, а това, което те работят с ръцете си и знанието си. Затова за мен е честта да ти дам микрофона и всъщност да разкажеш твоя процес за съдържание с Claude. Благодаря. Кой се прибра кликъра? Лекцията е жива, между другото, на този адрес, ако някой иска да я гледа. После. Много се чудех. 2 седмици мислих как да структурирам и да направя лекцията така, че да бъде наистина полезна за вас. Досаждах страшно много на Любо. Та чак му писна да ми вдига телефона. Но надявам се днеска това, което съм измислила, наистина да ви помогне. Опитах се да се представя, че съм маркетолог или че съм копирайтър. Човек, който трябва да поддържа социалните мрежи на много компании, не само на една. Или пък бизнес собственик, който развива няколко бранда. И оттам започнах малко по малко вече да изграждам и самата лекция. Преди да влезем вече към нея теоретично, аз съм Мариела Славенова. Компанията ми се казва Marinext AI. Развиваме автоматизация на бизнес процеси и интегрираме изкуствен интелект в бизнесите. Последните 3 години и половина създадах и отглеждам 2 естествени интелекта. Много по-бавно се развиват, отколкото изкуствения, но са изключително сладки. И вдъхновена от по-големия ми син за тухлички, връща се от градината, ми обяснява тухла, правим къща. Системата, която днеска изградих, реших да изградя с 4 тухли. Какво представлява? Работа в Claude. Ще започнем с скиловете, които са изключително популярни от октомври месец миналата година насам. След това ще минем през инструкциите. След това ще видим и knowledge или знанието, което се трупа в проекта и всъщност целият проект, което е работното място. Започваме с уменията. Колко от вас са чували за уменията на Claude Skills? Супер! Добре. Беше изключително нововъведение и ни спести страшно много главоболие. Когато създавате едно умение в Claude, то се създава на база някаква работна задача, която вие изпълнявате ежедневно. Тя следва някакви стъпки, нещо трябва да се случи. И вместо в един огромен промпт, вие да обяснявате във всеки един нов разговор с Claude едно и също, или както мене да си правите отделни папки в документи, да си съхранявате някакви темплейти на промптове, беше пълен хаос, се въведаха уменията. Всичко това вие може да го преведете в едно умение. Такъв вид инструкции. Умението си има заглавие, име, умението си има описание, какво точно трябва да представлява и след това следва един набор от стъпки. В самото умение може да закачите какви инструменти да повика tools, да повика Claude при изпълнението на тези задачи. Може да му кажете и какви документи също да повика от самото знание. Изключително полезно и много важно. Когато Claude работи с уменията, той вижда само името и вижда само описанието. Затова е много важно наистина да предоставите изключително адекватно описание, защото това води Claude какво точно да повика при изпълнението на задачата. И когато вече е избрал съответното умение, тогава всъщност вече вика и самото тяло, т.е. цялото описание на умението, което трябва да се използва. Как се създават умения? По мързеливия начин,
аз използвам точно него. Влизате в Клод и му казвате: Клод, трябва да създадем днес едно умение, трябва да прави това, това, това и това, казва се по този начин, изпълнява тези стъпки, трябва да има достъп до тези и тези инструменти. Искам да ми го създадеш. Той го създава и вие се го закачате после, директно. За днешната лекция, защо ви казах, че мислих 2 седмици, исках да бъде полезна за хора, които наистина работят с много компании, така че системата, която днеска ви покажа, вие да можете да я репликирате и да я използвате за всеки един ваш клиент. Уменията стоят на ниво интерфейс, те са вътре в Клод. Оттам нататък всичко, за което ще говорим, вече ще бъде на ниво проект. Ниво проект можем да го разбираме като отделен бранд, можем да го разбираме като отделен клиент. Уменията, които създадах днеска за лекцията, са общо 10. Разделени са на 4 етапа. Някои от тях се използват само при първия промпт и повече не се викат. В случая това ще бъде Brand Voice екстрактора. Сега не съм маркетолог, но предполагам, че Brand Voice е изключително важен при създаването на съдържание, при което с първото умение вие всъщност създавате документ, който да съдържа Brand Voice на компания Хикс, с която вие работите. Това ще се задейства с промпт, давате линк на уебсайта на тази компания, самото умение е описало какво точно трябва да следва като стъпки, има няколко документа и въпроса, на които трябва да отговорите и накрая вие получавате всъщност Brand Voice документ, който закачате към проекта. Следващото умение е маркетинговата стратегия, която ще ни помогне после да създадем и съдържанието за период от време, примерно за месец или 3 месеца, или какъвто вие период искате. Това, което днеска ви показвам, е по-скоро да видите възможностите на Клод, а не точно да следвате тук, което е описано, защото всеки един от вас има различен начин на работа, има различна експертиза, просто да знаете как точно да ги приложите правилно. Следващия етап вече е писането на самото съдържание, когато имаме плана на съдържанието, социалните постове, промптовете, които са за визуализации. Аз използвам Gemini, затова ми трябват промптове, после да извикам NanoBanana да ми направи визуализациите за блога. И накрая, когато вече самата статия е готова, съдържанието е приключило, вече изпращате една проверка за оптимизация, да звучи човешки с SEO, Humanizer и евентуално copy editing като умение, ако трябва нещо допълнително да се изчисти. И това са 10 умения, които включват всъщност маркетинговата система в момента. Следващата ни тухла е полето с инструкции. Инструкциите лежат вътре в самия проект. Това е така известния Клод MD. Вие задавате ролята на Клод, какво точно трябва да прави. Давате му какво да не прави, какво да прави, за каква аудитория трябва да говори. Основни инструкции трябва да са изключително кратки и ясни, да не се задълбава, защото всеки път, когато започнете разговор, тези инструкции се зареждат. Колкото по-големи и дълги са инструкциите, толкова повече токени после ще харчат те. И това тук, което е разделено на 2, е всъщност пример как може да структурирате вие вашите инструкции. Добре е самите инструкции да не са просто един текст, ами да бъдат разделени на секции, за да може Клод по-лесно да намира нужната информация. Следващата тухличка е знанието, така наречения knowledge, който също е част вътре в самия проект. Вие закачате това знание и Клод вече има достъп до него. Има ограничен размер на това знание. По принцип, добрата практика е да използвате само документи, които ще са релевантни за този проект и да не го задръствате постоянно с излишна информация. Ако си мислите, че това ще помогне, няма да помогне. Просто добрата практика е всичко да е избито точно и ясно. От към типа документи, тук може да видите различните формати, които се поддържат, но е най-добре да използвате Markdown и TXT за файлове. И ако искате да качите някакъв вид таблици, е добре да е CSV. Използваме тези формати, защото те изрязват всичко излишно и остава чистата информация и чистия текст.
И стигаме до проекта. Проектът е нашето работно място. В проекта се намира инструкцията на Клод, тази инструкция, която е точно за този конкретен проект. Намира се знанието, което сме закачили точно за този конкретен проект и се намират нашите разговори. Всеки път, когато ние в даден проект започнем разговор, различен чат с Клод, той остава в съзнанието. Със всеки един чат ние можем да го връщаме и да му казваме: анализирай еди си кой разговор, който имахме, и направи еди си какво. Той може да отвори тези предишни чатове и да продължи. Това е функция, която я нямаше доскоро. И е изключително полезно. Затова, когато работите в проект, е добре да си поддържате разговорите само за съответния проект, за да може да трупате знания само за този проект. Така, как се навързват уменията и знанията в днешната система? Добре, супер. Така, казахме, че ние трябва да създадем Brand Voice документ. Имаме Brand Voice екстрактор като умение, което умение сме закачили два документа. Имаме шаблон за Brand Voice, как точно да бъде структуриран, и имаме един въпросник, на който потребителя трябва да отговори при първия промпт. По този начин се създава първия документ, нужен за цялата стратегия. След това имаме Marketing Strategy, където имаме също един документ въпросник. Последствие вече се изгражда самия документ. Когато говорим за документ, всеки път, когато ние създадем документ с тази система, този документ трябва да бъде добавен вътре в знанието на проекта, защото той е необходим за следващите стъпки. Трябва ни Brand Voice, за да можем да създаваме съдържания, да можем да създаваме постове. Трябва ни маркетинговата стратегия, за да можем пък после на базата на нея да създадем стратегия за съдържанието, било то за статии, било то за постове. Както виждате, първите умения имат задължително закачени документи към тях. Добре, това е малко за напреднали. Системата, която е изградена, е вие ръчно всеки път, когато отворите проекта, да си качите точно тези въпросници, темплейти, шаблони, всичко, което е необходимо за даденото умение да работи. По принцип, когато създавате едно умение в Клод, вие можете не просто да качите чисто самото умение като текст, който да се следва, но и може да закачите към него файлове. Това не става през интерфейса в Клод, става чрез upload. Създавате този тип файлове настрани или, това е тествано, през разговор с Клод, той ви връща zip файл, който вие може да качите като умение. Това, което вие може да закачите към даденото умение, примерно в случая с Brand Voice Profile, може да закачите assets. И тези assets да бъдат темплейта и да бъдат въпросниците. За да не се налага, когато се използва това умение, всеки път в дадения проект вие да качвате едни и същи документи. Силно се надявам, че го обясних на по-простичък език, разбираемо. И друго интересно нещо е, че също може да създадете вътрешни скриптове към самите умения или може да закачите references, вътре да се закачите документи, които това умение специфично да използва. За това нещо по принцип много малко се говори, но е изключително полезно, когато работите само в Клод среда, а не с Клод код и се опитвате да изградите наистина една работеща система, а не просто случайни умения. Така, минали сме през стратегията. Тези три документа са ни необходими. Имаме стратегия за статии, имаме стратегия за постове и имаме един микс. Защо? Аз искам статия, обаче после искам тази статия да върви с пост, за да мога да публикувам в социалните мрежи. Обаче пък отделно искам от време да имам и постове, които да си следват в своя си стратегия, която също в определен период от време да се публикуват. И тук чухте две различни стратегии. Тези стратегии ги обединяваме в Mix Rules. Контент плана, умението, взема тези три документа и вече ни изгражда, в случая работя на месец, ни изгражда един месечен план, огромен списък с статиите, темите, как ще се казват самите статии,
с постовете към тях, какви постове, кога, какво трябва да се публикува. Разделено е на пилари, на допълнително съдържание, всичко, което е необходимо, за да се изгради една стратегия. И пак, както казахме, накрая пишем статиите, пишем постовете, визиите и вече имаме самия финиш. Финиша, това е оптимизацията и да направим текста да звучи малко по-човешки. Как изглежда всъщност месечния поток? Планирате всеки месец, ще трябва да използвате маркетинговата стратегия, умението, за да се планирате съдържанието за месец. В края на единия месец планирате съдържанието за следващия месец. Планирате си това съдържание, правите си стратегиите и започвате съдържанието. В случаят, тук статиите се пишат една по една, но хубавото е, че вие сте запазили стратегията вътре в проекта, при което вие само влизате в чата и казвате: напиши ми статия А01, напиши ми статия А02, напиши ми следващата статия. Защото Клод вече знае инструктиран, той има цялата схема, цялата стратегия вътре в знанието си и започва просто да работи по това знание. Пишете статията, оптимизирате я, правите си промпта, правите си визуализацията и се качвате на сайта. Преди да минем към практическата част, нещо много важно, когато се създаде едно умение, е добре и то да се оптимизира от време на време. Да се следи дали не е имало някакви грешки. Ако пък се допуснат грешки, никога не правете промени много, наведнъж правете по една. Следете какъв е резултата крайния. Ако ви харесва, направете следващите. Не, за да не стане така да направите 5-6 промени, резултата да е все така щупен и наистина да не знаете какво се случва, откъде идва проблема. Да, до момента, предполагам, изгубих по-голяма част от вас, но сега започваме с визуализациите. Създавате проекта, който е Digital for Варна. Това ви е работното място. Да имате достъп до проекта, трябва да имате платената версия на Клод. От тук да започнем. Ако искате Клод код да използвате, вече не минава на Pro версия, трябва да сте на Max. Това ви е работното място с знанието, с инструкциите и само тук, само за този проект ще си създавате отделните разговори. При файл си качвате файловете, които са необходими на този проект, знанието на което е нужно на Клод. Качването на уменията по няколко различни начина. Единият вариант е да отидете директно на страницата на Клод и просто да си качите умения, ако имате някъде готово. Другия вариант е да влезете в един чат с Клод, както казах по-рано, да започнете една комуникация с Клод за умението, което искате да създадете и когато харесате финалната версия, имате директна възможност, както виждате тук на снимката, Save Skill. В момента, в който натиснете Save Skill, той влиза директно в умения. Това се запазва в уменията, които са в интерфейса. Няма нужда да сваляте, да качвате, просто един клик. Тук отново съм показала 10 умения, които трябва да бъдат качени, за да може всъщност тази цялата система да работи. След това продължаваме с закачането на инструкциите. След това продължаваме следващата стъпка, файловете, които обсъдихме по-рано. Или може да сте създали уменията по начин, по който тези файлове вече са вътре в тях. Аз съм ги направила с зипове. Ако някой иска наистина да има достъп до тези 10 умения с прикачените файлове към тях и да тества самата система, може после да ми пише и ще направя всичко нужно да отговоря в кратки срокове, да изпратя нужната информация. Винаги започваме с Brand Voice. За да могат да се активират всички останали умения, трябва да разполагаме с Brand Voice на компанията. Как се случва това? Имате сайта вашия или на ваш клиент, подавате го в промпта, активира се Brand Voice екстрактора като умение, той извежда двата документа, с които работи, започва да ви задава въпроси, част от информацията извлича от сайта, който сте приложили, другата част се събира от вашите отговори и накрая
ви създава профила на марката, който документ трябва да бъде записан и закачен вътре в проекта. Това беше първият ви промпт. В момента, в който сте създали проекта, закачили сте уменията, сложили сте инструкциите, започваме вече работа по наистина реалния проект. Първият промпт е създаването на Brand Voice. И тук съм закачила един примерен промпт, който може да се спусне директно към Claude, за да създаде Brand Voice. Следващата стъпка, втория промпт е вече за изграждане на маркетинговата стратегия. Даден ви е и примера тук. Активира се умението Marketing Strategy и след като се отговори на нужните въпроси с въпросника, който има той на заден фон зареден, се създава и документа Marketing Strategy, който също трябва да бъде добавен в проекта. Следващият трети промпт е вече създаването на съдържанието. Тук работим върху стратегията. Тук разговорът е заложен така, че да протече на няколко етапа. За всеки един документ, за всяка една стратегия, за статиите, за постовете и за микса ще бъдат задавани въпроси. След всеки един разговор ще се появява готов документ от Claude, който трябва да бъде отново закачен в знанието на проекта. След това идва съдържанието, втора част. Всичко това, което сме направили до момента, го обединяваме в едно общо съдържание – Content Strategy, което всъщност не създава вече плана за целия месец. Оттам нататък продължаваме с визуализациите. Аз лично го направих така, че да бъде един файл с всички визуализации спрямо статиите, че те са ми важни. И след това започвате да правите статиите една по една. Имате стратегията, пускате първата статия, Claude започва да следва нужните умения да я напише и когато статията е готова, пускате следващите умения за оптимизация и за humanize, да звучи човешки. Това е за сега от мен. Предполагам, имате въпроси, на които на драго сърце отговарям. Да. Ще го изпратим? Сега не знам как да ви... Ако излезеш, намалиш и той ще се види горе. Да. Или долу, да. Закачила съм и ресурси отдолу, които също водят към допълнителна информация. Да, слушам, Диана. Кой? Диана. Въпросът ми е чисто практически, когато работим в проект, необходимо ли всеки път да закачаме умението като файл? Не можем ли просто, ако знаем, че в този проект ще използваме това умение ограничен брой пъти, да си го извикаме с наклонната черта? Това забравих да кажа, да. Всъщност умението лежи в интерфейса. Това умение може да се използва от всякакви проекти и от всякакви чатове. Ние не ги създадем. Тези умения не са създадени точно за съответния проект. Тоест, не е нужно задължително да го качваме като файл в проекта, след като веднъж сме го създали. Да, то се лежи отгоре в интерфейса, вътре в самия профил на Claude, проекта си е отделен. Да. Други въпроси? Добре, искаме да ти благодарим, да те подкрепим. И да ти благодарим за всичко. Малко не е удобности за деца, но за малко плащат хората, какво да правим. Благодаря ви. Зорлен ставаме и цирководещ тук, но иначе действаме сериозно. Наистина страхотна лекция на времето преди